че имаме клип. Обясняйте. Ела тук. Мали, аз си загубен. Нещо, което лети в небето, ама букъл. Самолет. Грешно. Как казвам? Не знам. Къде слагаме писма? Къде е? Почта. Да. Перука. Да. В гората живее. Да. Ей, гледай. Гледам ги. Сложи си го. Малко и черно. Гледай. Бриле. Сложи си го сложи си го така на очите. Къде лежим? На плажа. Ето ти познаш всичките. Ми. Аз се познавам. Овде не ги позна. Телефон. Селфи пръчка. Селфи стик. Аз му казвам селфи стик. Ти каза... Я не казах. Ей, ти го дълга опашка. Абе, катери са по дървета. Да. Маймуна. Да. Алигатор е маймуна. Мяу! Да. Котка! Ей. Еля. Няколко снимки се спомнят от последната игра. Мете ми сега в галерията и настрой се. Я да ги видим, я погледнете снимай. Я чакай да търсим галерията. Аз знам къде е. Аз поне. Чакай да видим уния снимки. Ето я. Ето я снимката. Нещо съм снимал преди. Сега ще стрим. Те са ни снимали самите. Макар че сме яки, но благодарим. И това е. Това е за клипа. Не е това за клипа, трябва да си и ти също. Да, забрави. Не, аз не. Дели думата. Сега. Запазни нова игра. Аз познах 19 неща, дали ще ме подминеш? Подай ми топката. В морето караме, едно е така има. Караме в водата. Как беше това? Ето така му е. Ти са ме параходка. Грешен. Какво беше, бе? Сърф. Заби. Ама какво? Греш. Какъв парк? Зу. Не, повеселителни. Бате се познах едно. На какво свири той? На какво си? Тромпет. Да. Си е. Пак е също няма. Да. Аз го... Пак заби. Не. С какво снимам аз? С какво снимам аз? Какво снимам? Не. Грешен. Да. Нещо от гъбеш. Не започва с Г. Искам да знах нещо стана. Така че не знам. Така не успех. Чакай, те хора, нещо стана. И може сега тези да ми не се махнати. Да, махнати са думите. Ама не започваш и имаш и добра рано. Не ба. Имам 5 думи, искам я. Рано.
Дайте ми топката, бе. Той какво прави на крава? Дуя. Мама има. Wait. Какво ще направиш? Какво ще ми направиш на шапката? Може ми направиш шапката? Не, Грешен, той го видя вече. видях. Не, Не видя. успех. А, мъжецо. Какво е това? Е там, е там. Не. Телевизор. Царя на животните. Да. Пак също. Това ще за епизода свърши.